Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играем Garry's Mod PvR и в момента сме на някаква много, не знам и аз каква карта, но няма да бъде никак лесна за печелене, понеже така като гледам, то е по-открито от не знам си какво. Направо под открито небе сме. Така. Ами, да, като гледам, другите са се качили на тия чадърчета, защо да не се кача и аз. Проблема е, че не знам къде е педото. Знам, че тая карта има и такова. Мисля, че има. Кажете го. А, да, ето го. Канал, в който канал също мога да се крием. Тия пичове как си ходят спокойно. Леле, мале перото, защо е толкова бързо? Така, така. Всички скачат от там, напускат. Влизаме в кравката. Абе, тука. Абе. Мале, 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 мале. Ако бях някой от тия мишлетата, може просто и така да се скри, да не ме види. Обаче аз не се знам колко съм голям. Просто... Опа, че без исках. Не знам това момиче колко е голямо, но по принцип е доста добре. Та отмах е така за 5 точки. Окей. Okay. Абе, тука дали има друг изход? А, добре има. Защото ако нямаше, просто аз съм факапнат. Така. Перото, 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 перото. Къс, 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 къс. Мале, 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 да, но не ме е видял. Тук според мен педото ще печели винаги. Просто аз не знам. Един, двама, трима. Отново, като предния път, края. Този път е началото. Началото на края. Така. Абе, сега някой не може да ги бутна да ги бърка. Тирам тук. А, фак, не мога. Ами лодките? На тая карта също съм играл и Prop Hunt. Ако не се лъжа. Може и да се лъжа. Не знам. Защо ме да се лъжа сам? Ужас. Така. Мале, останахме двама. Аз и Кавайто. Чакайте, че мога да остане само Кавайто. Газ, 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 газ. Аре, дим да ме няма, брат. Не знам на къде ходя. Дейам, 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 педо! Не, сипаме, fuck you, бе! Добре. Оф. Този път се надявам да оцелем малко по-дълго. Така. Сега видяхте педото преди откъде скачи. Също не сте видяли. Оу, fuck, оу, fuck. Малко прецакахме тука блокчетата. Ами, не, защо паднах, fuck. Бъгнах се, бъгнах се! Не, не мога да излязам тука! Дейам! Добре, излязох, така. Оу, fuck. Бързо. Защо? Защо не ми дава да скачам, когато съм на това? Леле, мале, леле, мале, леле, мале. Мале, ядосвам се вече. Така. Абе, то нещата са могли да се дигат със себе. What the fuck, поне тия неща. Това е баси бъгавото, значи бъгна ми живота. Искам да скача. А. Така. О, да се кавайче. Не ми дава да се кача! Скочи ме, проклет герой! Този път ми взе кашоните. А! Качих се. Така. След 3000 години! О, какво има тук оръжия? А, добре, затвори го. О, ето бе, оръжия. Добре. Те сбарикадираха пътя на педото. А педото е там и не знам какво прави. Кое е педото? Я да видим. Moist Buns. Леле, мале. Гледайте, какво става там? Оп! А, добре, мина го. Такъв не може да го мине. Дувц, първата жертва. Е! Те избягаха, той и педото някакъв много слаб. Ау, така като гледам, обаче доста хора са умрели, бе. Не са само двама. Еди, тия са, а не, тия са спектатори, окей. Ами, само двама, трима. Еба си слабото педо. Педо! Идва към нас, ами нека дойде. Нека дойде, ако може. Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш. А не, фак, видя ма! Дейм, не идваш след мен, нали? Не идваш след мен. Остави, аз съм момиче, бе! Остави ме да живея! Младо съм! Необуздарно съм! Кавайто пак умря. Гръкото кавайче. Така, ядна им са. Халлоу! Ай са, нагоре. Ау! Надолу, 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 брат, надолу!
Дем, не! А, здрасти, брат. Изчезвай. Така. Абе, на това няма ли как да скача? А той скача там. Да не мале. Run, bitch, давай, бягай! Айде, хвърли боба. Така. Мале, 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 мале. Лошо педо. Лошо педо. Ох, мале, таз къде ден си. Ай, брат, как скачи там, бе? Ох, е, баси поприя. Баси поприя. Научи ме. Искам да ме научиш това, как се паднах от това. Я. Ох, чайте да не падна, че направо по-стри аз се убия. Добре. Какво ще правиш, бе, педо? Е! Не успя да го... Леле. Тъс къв е некът дърник. Тъс даже си танцува. Прави си подигравка с него. Прави си подигравка, но нещо е много бързо, бе. Леле, мале. Ай, спипа го. Давай. Нагоре. Е, не ми го отида тука! А, добре. А, така... А, не. Перото е с... Не знам. Някакви бавно развиващи реакции. Вау, отказа се. Ма то само си танцува, мале, това да не е някакъв вид, дето му да тича много, бе. Вау. Не го знам. Обаче тос... А, не, това е труп, аз си виках, това е жив човек. Леле, мале. Ами, ние спечелихме. Сянката седи само отгоре и гледа. О, то пич е много опасен, само седи и гледа. Тия са най-опасните, така. Ами, убиха го. Сега се мъчих да хване този, обаче... Пфф, сериозно ляфа като беше живо толкова време? Леле, мале. Еми, джиджи. Просто, перото не се справи никак добре. Ама, какво такова? Сега е важно аз да оцеля. Леле, добре, браво, направо горе съм. Така, направо горе съм. Сега пак ще отида натам. О, боже, ама, с този скок ще се караме. Ще се караме. Така, качих се. О, добре, от първия път. Добре. Сега, това мога да го отворим. Взех амуниции. О, добре, пълня се с амуниции. Жалко, че не мога да извадя оръжие и да го гръмна това педо. Така. То педото е застрашено от изчезване, така че затова нямам право да го убивам. Крокото му педо. Къде е то? О, приспави се докато го чакам. Айде по-бързо, брат. Але, мале, гледайте го колко е некадърно. А, свенерчета, дайте да му светим, а така да му пречим. Ей, изнасили едно момиче и вече какво? Помисли се за много добър ли, а? Това е... А, това е котенцето, дето беше до мен преди. Рикишики Кавакаме. Кавакоме. Да, не мога да ти прочета се тая. Е, обява като браво, брат. Тя ти светна. А така, под прожекторите. О! Ти си холивудска звезда! О! А! Сериозно ли се размина с тия? Гледай, ця нека дърно педо. Айде! Бай бай, мадърфакър! Така, а така отвори ми, брат. О! Сериозно ли това са там ще седи? Така и ще го блоква, я да видим. Може ли да го блоква така? Държи кашона. И ако тръгне да идва да го сложи, я така ли? Нещо не мога да разбера. Оле, мале. Ама на това името му свети. Той е някакъв господ. Ох, аз паднах без исках. Аре, брат! Нещо закъсня ми се струва! Нещо закъсня с блока, май. Ооо! Сянката е тук, нали? Леле, мале. Баси опасната сянка. Опа. Така, горе съм, мале. Добре, научи го това. Няма да е взела, че след това... Нека дърщина. Не, то е бъгаво. Така, последния да бутне блокчето, лаче. Оф, добре, че сте умни. Оставихме пътя на педото. То се дя фъка. Мръдни, мале, лагва му. Пинга колко му... О, 300 пинг, леле, мале. Rest in peace, брат. Rest in peace, чули. С такъв пинг едва ли ще успее да убие още някой. То като гледам сме доста останали живи, така че не се справи никак добре и това педенце. А също спремното се справи добре, да е, ама нищо. Не бе, а, качи се на борчето. Еба си пича. А, добре, на то спинга му се оправи. Така, горе да оде.
Ако може да се кача е на това там дърво. Обаче ме е страх да не фелна. То ще фелна сигурно. No, not my ass. Спокойно, брат. Не е твоя. Така. Той в момента ще изкочи от тази тука дупка. Предполагам. Я да гледаме. Както и предполагах. Газ! Ей! Опъна го. Фак. Моите са болезнования, брат. Не мога да се качи. Оу, оу. Аааа, бутнаха всички блокчета. Не, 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 не мога да се качи. Чай, what the fuck, какво е? Какво беше това, бе? Отиди му го взе. Ааа, не. Ама умря. Our hero. Леле, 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 не мога. Той отиде му го взе от ръцете и си тръгна. Ева си пича. Казах Our hero. Леле, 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 леле. Педо, педо, много си жалко. Ау, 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 ау. Не мога. И сега какво? Нас тук не мога да ни хване посмъртно. Еми, раунд винър. Пичове, дотук ще приключвам с този епизод. Надявам се този... Пичове, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се този епизод на Педобера да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Доставете един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всички специални мрежи. Може да намерите долу в описанието. И бъде, че гледахте. Бай-бай!